Знаете ли историята за Тара? Аз съм доктор Ина Димитрова и съм част от Обединена ветеринарна клиника. Тара е нашето куче-герой. Тя дойде при нас за второ мнение, тъй като не се чувстваше добре, повръщаше и беше много унила. Прия доктор Михайлова ехографски забеляза, че има кост в червата. При повторен преглед обаче тя беше диагностицирана и с много тежка форма на дирофилариоза. Това е много опасно заболяване. След едната операция за изваждане на костта си наложи да претърпи втора. Бяха извадени червеите от сърцето й. Но историята не свършва до тук. Тъй като тя беше диагностицирана с доста тежка форма, паразитите бяха стигнали до съдове в тазовите крайници. Тя получи тромбоза и това предизвика отпадане на част от пръстчетата на единия от тазовите крайници. Въпреки това, Тара днес е едно нормално куче, води своя страхотен живот с новото си семейство и по нищо не се различава от останалите. Тара е родена под щастлива звезда. Тя имаше този късмет, но много от домашните ни любимци го нямат. Затова е изключително важно да защитаваме животните си всеки месец с медикаменти, които покриват не само останалите паразити, но и дирофиларията. За здравето на вашите любимци важна е профилактиката. За предпазване от различни кърлежови заболявания или в случая дирофиларията на Тара, важно е да правим съответните тестове всяка година. Заповядайте при нас, за да ви консултираме и да направим живота на вашите любимци по-дълъг.